Grijă много. Grijă много. Там кидам полиция. Или на събрание ми кажа. Идам на събрание и ми каза да се върте в глава. Хайде да ги фатим нищо там за приведение. Да ги снимаш превъртени. Или на събрание ми кажа. Идам на събрание и ми каза да се върте в глава. Хайде да ги фатим нищо там за приведение. Bueno,